28 юли 2024 година. Стопанството на БГ Органика. Тук сме на полето, което наричаме Средна гора. Тези два реда, които се виждат, това са тъмнозелени с големи прирасти, за разлика от всички други. Ето вижте го от другата страна, какви са светло-зелени растения с много по-малки прирасти, нагоре същото. Тези два реда до тази зима бяха оформени хръстовидно, многостъблено. И тази зима ги оформихме едностъблено. Вижда се колчетата, които изправят всяко растение, защото те са били 4 такива растения, нали? 4, не толкова големи, защото ето го новия приръст, нали? Били са 60-70 см по-ниски. Те имат по-малко лешници от другите. Ето ги как изглеждат другите, доста по-жълти и рехави растения от тези хубаво тъмнозелени. Дали се дължи на голямото рязане или на по-малкото плод, но се вижда как се държат много по-добре. А ето надолу се вижда как следващите други редове са доста по-жълти и рехави, за разлика от тези. Ето тези сякаш продължават да растат, въпреки цялата суша. Може би са имали по-добре разбити корени, не знам. Много неща, но е интересен контраста между тези два реда и да кажем, ето тук се вижда цвета, коренно различен. Сега издънките долу на едното са изчистени по-добре, но нагоре короните е видимо. По-големи листа, по-добре нахранени, по-хубав цвят. Ето тук какво се случва. Пак от долна страна в случая са... А не, тук всъщност е, да. Тия по-долния ред остава. Не знам дали се хваща на камерата, но разликата е голяма за човек, който е тук дошъл на място като мен. Ето тук се вижда. Там са тъмнозелени, големи прирасти. Това дърво просто си личи как е тук. Това всичко са нови клони, те са били по-малки. Има тук там е плод, но по-малко. И някак си продължават да правят нови листа. Въпреки жега, суша и така нататък. Как се случва? Това е голяма мистерия. Ако може да накараме и другите при тия условия така да растат, които